Здравейте на всички, аз съм NoTanks и днес ще ви представя трите най-популярни мобилни игри в света. Взимаме тази класация на база на това колко хора играят конкретните игри в настоящия момент. Така че имайте предвид, че тези числа постоянно се променят, а на база настоящия момент има над 5,2 милиарда човека, които имат мобилни устройства, което ще рече, че над 66% от популацията на света разполага с мобилно устройство. От тях 3,8 милиарда разполагат с умни телефони или смартфони, което ще рече, че почти всеки трети човек, който разполага с смартфон, поне един път е свалил една от тези три игри, които ще ви представя, тъй като всяка една от тях е свалена от повече от 1 милиард пъти от различните маркети. Ако тези числа ви впечатлиха, почакайте да видите и самите игри и какво става с тях. Но първо, нека да ви представя мобилното устройство, на което цъкам, а именно Samsung Galaxy Z Fold 3. Galaxy Z Fold 3 е третата генерация телефон с прегъващ се екран на корейския гигант Samsung. Телефона разполага с два 120 Hz динамик AMOLED екрана, единият 6,2 инча преден и 7,6 инча заден прегъващ се екран. Телефона разполага с няколко камери, като задната основна тройна камера се състои от ултра широкоъгълна камера, широкоъгълна камера и телефото камера. Имаме предна селфи камера, както и иновативна камера вградена зад прегъващия се екран. Телефона се задвижва от последният модел Snapdragon 888 процесор и Adreno 660 видеокарта, като разполага с 256 или 512 гигабайта вградена памет и 12 гигабайта RAM, като всичко това се захранва от 4400 мАh батерия. Ако искате да разберете абсолютно всичко за Samsung Galaxy Z Fold 3, ви препоръчвам да влезнете в моя YouTube канал и да видите моето ревю на него. А сега започваме с класацията. Номер 3. Mobile Legends Bang Bang. Mobile Legends Bang Bang е мултиплеер онлайн батъл арена, създадена и публикувана от Moonton през 2016 година. Играта се играе от два отбора по 5 човека, като всеки играч контролира герой, който има уникални умения и целта е един отбор да победи другия. Когато е излезнала играта е имало само 10 героя, като в момента има над 100. През 2019 година се е провел първият турнир по играта, като състезанието е било от 16-те най-добри отбора в света и са състезавали за $250 000 награден фонд. Интересен факт е, че играта е сериозно взаимствана от една от най-популярните игри за компютри – League of Legends, като производителят и е съдил създателите на Mobile Legends за плагиатство, но срещу $2,9 милиона са се помирили. Играта има над 1 милиард сваления в маркетите, като се нарежда на трето място в нашата класация, тъй като към настоящия момент има над 340 000 играча онлайн, които ви чакат да разцъкате с тях. Аз ако трябва да избирам от моба игрите мобилни, моба е жанра на играта, бих избрал по-скоро Wild Rift, която е оригиналната игра на League of Legends, само че за мобилни устройства. Но въпреки това, Mobile Legends Bang Bang е супер приятна игричка и възможността да я цъкам на Fold ми даде допълнително удоволствие, тъй като тя поддържа 120 кадъра, а телефона е с 120 Hz екран и това, че е излиза на цял екран и всичко се вижда много приятно на големия екран и много плавно заради голямата опреснителна способност, беше страхотно удоволствие. Но! Номер 2. Pokemon Go. Pokemon Go е приключенска игра, използваща разширена реалност, разработена от Niantic и публикувана от Pokemon през 2016 година. Играта позволява на играчите да водят битки и да тренират виртуални същества, наречени покемони. Като за целта, те трябва първо да уловят покемоните, което се случва в реалният свят. Играта използва камерата на мобилното устройство и GPS навигацията, за да позиционира покемоните в реалния свят, като те често се намират из паркове, паметници и публични сгради и вие, за да ги уловите, трябва физически да се придвижите до тези места. Играта завладя целия свят като излезе, като дори в България се организираха сборки на НДК на хора, които да ловят покемони заедно. 5 години по-късно играта не е толкова популярна в България, но в световен мащаб все още доста хора играят, като в настоящия момент има над 650 000 играча, които се разхождат из целия свят и ловят покемони. Безспорно тази игра беше голям хит и аз смятам, че най-голямото нещо,
В нея е това, че ви кара да се движите, ви кара ви да се разхождате из различни места, различни квартали, потенциално да се запознавате с нови хора, които също ловят покемони. Да си кажа честно, беше много приятно да я подсъкам на толкова голям екран като на Fold-а. Тя няма някакви особено зашеметяващи графики, няма високо опреснителна способност, на която да се насладим, но големия екран си беше огромно удоволствие за мен да бъде подсъкано на Pokemon Go. Продължаваме напред с класацията с... Номер 1. PUBG Mobile. PlayerUnknown's Battlegrounds Mobile, което е абревиатурата на PUBG Mobile, е Battle Royale игра, разработена от Lightspeed и Quantic Studios и публикувана от Tencent Games на 9 февруари 2018 година. Играта наподобява тематиката на игрите на глада. Вие сте един от 100 човека пуснати на определена карта без никаква екипировка и целта ви е да намерите хубава екипировка и да победите останалите си опоненти и да останете последният оцелял от всички. Играта буквално взривява всички класации. В момента има десетки шампионати и турнири по нея, които се случват ежедневно, като има и глобален шампионат, подобен на шампионска лига. Средно на месец има понад 500 милиона активни играчи, на всеки 24 часа в PUBG Mobile влизат понад 30 милиона играча, а в настоящия момент има над 950 хиляди човека, които цъкат, почти 1 милион играча играят PUBG Mobile в момента, в който вие гледате това видео. Това е просто изключително впечатляващо. Но има още нещо, което като бонус съм ви добавил, което съм сигурен, че също ще ви впечатли. PUBG Mobile има клонинг. Играта се казва Grena Free Fire, като интересното за това е, че освен че изглежда по абсолютно същия начин, или почти по същия начин, тя се доближава на 80% по статистики с PUBG Mobile. Тоест, всичките тези числа, които чухте на хора онлайн, на хора, които се логват, на хора, които играят, до голяма степен се доближават и при Garena Free Fire. Това само по себе си говори колко мащабен е мобилния гейминг и колко много-много хора цъкат на мобилните си телефони, дори в момента, в който гледате това видео. Ако трябва аз да избирам една от тези три игри, определено PUBG Mobile би бил моя фаворит. Просто ми харесва и ми е по-приятна от Pokemon Go и от Mobile Legends Bang Bang. Също така тя разполага с Ultra HD пак, който добавя много по-качествени графики, ако разбира се устройството, на което цъкате, го поддържа, както аз използвам Fold-а и там вижда се феноменално на големия екран. Даже бих казал, че наличието на голям екран би се смятало за някакъв чит, тъй като виждате повече от своите опоненти, в крайна сметка вашата цел е да ги победите. Като комбинираме това с 120 Hz опреснение, трудно става по-добре. Така, тези игри обаче, за които ви споделих, са много сериозно обвързани с огромният азиатски пазар, като там има изключително много хора, които цъкат постоянно. В нашите региони обаче други игри са доста популярни и затова на мен ще ми бъде много интересно, ако споделите отдолу в коментарите, кои са вашите три любими мобилни игри, които цъкате най-много. За сега ви оставям, като ви казвам, че съвсем скоро ще се видим пак с още интересна класация и с някое друго интересно устройство от Samsung. Пожелавам ви усмихнат и успешен ден, надявам се видеото да ви е било полезно и приятно и чао-чао от мен. До нови срещи!